Oh,
мен е наистина горда със семейството. Сега, ще успея да съм така едно калинче. С всички гости. Добре сте дошли и на здраве. Здраве. Yes.
защото ние продължаваме с още музика за всички гости на Ева. Yeah.
Колеги, принцеса моя, много специален поздрав. Айде сега, гостите, моля аплодисменти за най-щастливите родители тази вечер. Много
Ето ги! Браво, браво! Thank you.
И пеперутка!
Ето така. Вашите ли се? Страхотни! И невероятно и сте бомбони! А сега, българчета, готови ли сте на следващата игра? Ще трябва обаче да хвалите ето това килимче и го разпънете. Ще трябва да се въртим в кръг, че когато кажа бягаме, бягаме, скачаме, скачаме, когато кажа крием се, ще трябва да се скриете от това под килимчето. Готови ли сте, Сидори? И старт! И въртим се! Хубаво назад! Невероятни! И сега бягаме! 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 Бягайте, бягайте! И високо скачаме! Скачайте високо! Високо! Страхотни!
Благодаря на всички гости, след малко ще продължим с още как. Всички гости! Кръстика! Хайде на здраве!
Luciano. Добре, Папо, добре.
Yeah.
ключек. Бабничко за кръстника, котлински ключек. И след това варнаския, обаче сега за кръстника. Нещо починано, маме, котлански ключек.
Hey!
Браво, браво, аплодисментите са за...